При нас е време да влезе рапърът кулинар Лео Бянки! Come stai? Tutto a posto? Tutto a posto, благодаря ви. Много добре. Всичко наред? Да. Също защо си тук? Искам да показвам новата рецепта за пица. Лео, Да. аз обичам пици, брат. Шегичка беше. Не беше за това. Добре, защо всъщност си тук? Лео ще разберем веднага след нашата... Айде, на италиански да го избацаме. Публичита! Публичита! Ето ни отново след реклама! Ritorno! Кажи му, ето ни отново след рекламите на италиански. Ето ви одно... Не, на италиански! Eccoci di nuovo dopo la pubblicità. Eccoci di nuovo la pubblicità! Разкажи ни сега, Лео, за какво си тук? Не, сериозно съм тук, просто да промотира новия клип, който съм направил, новата песен «Самостоятелна». Браво! Самостоятелна. Аз нямам търпение. Нека да го видим сега. E quante volte sono scappato dalla mia città, cercando di sfruttare la capacità. Il mare, l'aria, il mio dialetto stretto, tutto troppo stretto, l'ammetto. Giovane vissuto sulla strada di un quartiere, parlo di un ragazzo che rimpiange il suo potere. Ribelle come tanti altri, vive il suo presente, ma troppo assente, con la testa troppo intraprendente. Vive il giorno come l'ultimo, ma non ci crede. Non crede alle promesse, ma solo a quel che vede. Vive per gli amici e in cambio lui dà tutto. Per questo gli anni '80 li vive come un lutto. Gli anni sono volati, senza dubbio siamo cambiati, ma vivono i ricordi, quelli restano infuocati. Raccolgo per la strada quello che resta perduto. Non cancellerò più un minuto di quello che ho vissuto. Se fuggo non torno, poi torno, ti cerco, mi rendo, poi conto, che conto e non tornano i conti. Cos'è se torno, ti cerco, mi rendo, poi conto. Se fuggo non conta più nulla perché sto con te. Oggi torno nella mia città senza problemi. Sono volati, senza dubbio siamo cambiati, ma vivono i ricordi, quelli restano infuocati. След 10 години на нашата музикална сцена и много парчета на български, защо реши този път песента да изпееш на италиански? Перке? Да показваме на хората, кой мисли, че почна да направи рап сега отскоро, а това означава, че от доста преди време почва, преди 25 години и реши да направи на мой роден език. Значи ти и в Италия се занимавал с това? Разбира се. Аплодисменти! Песента пееш за Италия, Лео, но клипа е снима в София. Перке? И даже се казва Сетурно, че на български означава ако връщам се. Защо ако се върна? Ако се върна. И аз съм малко объркан там. Защото снимаме тук, там сам и просто вече реши да направи микс от двете нещата. Кръстев е същия, той не знае къде е. И затова. Нищо не ще е срам. Искаш и бомбона, заповядай. От Пазарджик са много добри. Знам. Да. Сега, кой е режисьора? Кой е писал музиката, искаме да знаем ние? Песента, аудиото е на Саути и на същото време режисьор на клип е Шошо. Много яка песен. И Бате Пешо също на аранжимента. Бате Пешо на аранжимента. Лео, грация танто за това, че ни гостува. Желаем ти успех на теб и на новото парче.